И здравейте хора, добре дошли в едно мое пак видео, което пак ще е за Roblox. Ще изкачим тази тауър. Вътре има доста тауъри, преди малко бях влязла и се сетих да снимам, защото в TikTok че не снимам и много не съм добре, болна съм. Излезнах от играта така, че защото я бъгнах изцяло. И аз мисля първо да изключим тази тауър. Значи, ако нали не бях качвала доста време в YouTube, извинете, наистина много. Просто бях заета с TikTok-а. Вътре качвах там много, защото първо бях се направила един TikTok, ама ме махнаха, ама не знам защо. След това питах, нали, мама вече наистина да не мога да се направя TikTok. И тя каза да, може. И нали, направих си TikTok-ът там. Направих яко. И като изцяло взех там да снимам, защото бях празна и бях срещнала едни мои приятели вътре в TikTok-а. Едновременно в това срещнах и от хора от моето семейство. И реших да снимам така, защото малко и там да стана известна, защото бях някъде около много последователи, исках да стигнем поне до 1000 последователи, да мога да правя лайв. Обаче скоро време, като един ден реших да снимам в TikTok, видях отдолу, че можеш да снимаш за лайв и аз толкова много се очудих от кога може да се снима изобщо. И това ме беше очудването, защо и от кога може да се снима. И затова искам с респаун поинтове, хора. Мразя ги те, които са без респаун поинтове. Не ги харесвам просто. Знам, хора, заглуших се за малко, защото там, където излизаш ми е това, така ще ви го крата. Ако защо не знам нещо. И си търся, нали, аз нещо с респаун пойнт, че паднах сега. Ако не, ще играем едно от моите тауъри. Значи, и като ви казвам, нали, видях, че нали, имаше да правиш лайв, нали, може, аз учудих. Защото преди няколко месеца един от училището ми приятел беше направил така лайв. Аз чуда как е направил лайв, защото той няма много последователи. И като изцяло нали, очудих се. По-късно отидах да видя. Аз всички не съм го забелязала, защото влизам и без много в TikTok вече. Също не качвам, защото не ми е добре, бях ви казала. И ако се чудите как се казвам в TikTok, аз се казвам Евелина едно кръстче. Ако ми се чудите как ми е мемунското А ми е Евелина на английски, Ивел, долна черта, и на някакви букви. След това ще видите някаква снимка на немска овчарка. Защото не мога да ви го пиша добре, сега ще се учудите. И без това не ми се влиза в TikTok, защото ме мази. И значи като изцяло,
не съм качвала доста, иначе видях, че даже и последователите ми се губят в тук, нали, че ми се губят тук в YouTube. И като видях, малко, нали, гадно ми стана, че вие сте стояли и сте чакали да качи някакво видео, но поне, нали, останете си сабскрайбнати, някой ден пък мога да качу. И като гледам, никой още не ми е видял видеята и няма да ги види. Ако го виждаш това е заснето на 30 март в... Я да видим колко е часа. В 4:39. 4:39 часа. 25-та година. И ако това го виждаш това, просто ще ти благодаря. Защото той вече никой даже не ми гледа видеята. Като изцяло видях някой си Яна да се казвам сигурно 100% как е, но тя не отваря видеята ми. Поне, нали, останете си сабскрайбнати, може някой ден пък да кача. Ето, не съм качвала поне да кажем почти една година. Или една година, да не знам. И два абоната се махнаха, абонираха се от мене. Аз още не гледам някой от тях и съм абонирана за тях. Имам поне един билюк абонати. За хора, които аз съм се абонирала. И като изцяло, нали, просто ако искате си останете, ако искате си отивайте, това е, че малко обидно ми става, че си тръгвате и на мен малко гадно ми става, защото и на мен малко гадно ми става за вас, защото едновременно си отивате и аз ни качвам и вие заскучавате ми. Поне абонирайте се за някой друг, гледайте му видеята, но мога да се върна скоро и готово. Това ли е толкова трудното, което примерно може да направи човек? И ако ви не качвате, и на вас ще ви е гадно, ще ви стане. Това е, че не е хубаво. Иначе никой не ми гледа видеята и ето бях качила преди няколко дена едно видео. Аз не съм асик. Аз съм българин, англичанец, италианец, италианка не съм мъжки. И значи, като изцяло просто, някой да го видим. Защото гадно е. И ако искате гледате за това видео, ако искате скипвате, каквото искате правете с това видео. Не ви карам с зор, просто да се абонирате, но вие решавате. И едновременно за това не съм качвала, защото и пак ми е било гадно. Защото Лели ми почина тогава, сутринта имах малко проблеми. Трябваше да спа 2 дена поне във баща ми. И сутринта имах малко проблеми с един човек, но също и беше ми казано, Селена беше ми починала, младичка и си отиде. Едновременно в това, не знам колко часа беше, някъде полунощ била починала, 12 часа и нещо. И да. Просто случва се на всякой. Ако се чудите дали ми е тъжно, не ми е тъжно, просто гласа ми е такъв. Днеска вместо да съм запомнила, че съм станала в 12:30, аз мисля, че съм станала в 11:30. Ама не е така.
Какво да играем, Аура? Да играем. Бегай. Кой ти? Не знам, аз харесвам някакви такива животински, нормалнински игри. Ой, че да треним. Да видим костовче, да пием малко водичка. Не. Ако някой го гледа това видео, моля, пишете в коментарите нещо. Ако искате, пишете. Моля ви. Ано! Къв съм аз, па? Който е игра? Моля? What the fuck? I got what you want. What does it mean? О, това е като лобито. Вече пъси в игрането, аз лично познавам. Choose a power. High jump, dash, hover. Той кой hover? Високо скачане. Чакай. О, той като приятелче. Сладко. Я къде трябва да тръгваме? О, да го дава на различни хора. О, това е. Бла. Creatures have passed science to decide че не ми се чете. Ще чета на китайски. Моля? Thankfully, they don't cost much. I had to break the seal of them. Break a seal? Окей, благая. Имам вече крила, виждате ли? Що използваме такива неща? Много ми е интересно. Това е ето тук. Респаун point това. Толкова дълго време чакам някаква игра с респаун point. Моля? Май нещо бърках. Окей. Чакай, какво? Я. Това дали е някакъв човек? Вот, сладко. Тая игра не очаква да е такова. Не по-трудно. One energy 3 weeks. Кой? Я искам. Кой какво беше? О, да играй такова.
О, аз пък къде влезнах? Тук ли трябва да съм? Да, има някакво лоби кръшно, което ще мога да го видя. Йоинг! Бега. Значи, който е? Инвентори. И те кръва не мога да разбера за какво са ми. Обаче тази игра е тъпа малко. Ще излизам тук да видим. О, той хаби, знаеш. Съм печу тук. Ще дам този човек. О, брачета, виж, видях всичко. Чакай, брачет. Ти човек добър. Сладка. Йоинг. Събираме и да се наваксаме, че аз мъти ги изхъбих вместо. Аз си мислих, че то ми набавя енергия, ама не е така. Направи обратното. Взел ми енергията. И сега се набавяме, хора. Чакай. Айде, гумба. Какво правя? Що съм синя? Тя е червена. Хубаво съм без нея.
Той какой? Аз не съм такова. Моя. Аз се телепортна. Не, Chamber Rebirth. Братче, моля те, натисните! You have to teleport. You have to teleport. Къде да го взема? Сори, ама трябва си тръгвам, аз не разбирам. Ами хора, това ще е от днешното видео. Това ще е от днешното видео. Ако искате нещо, просто ми кажете.